ни за тази награда. Смятам, че както аз, така и всяка една дъщеря, винаги е била вдъхновена от майка си и иска да бъде силна точно колкото нея. Затова съм изключително благодарна на моята майка, че вярва толкова много в мен, за да мога днес да съм тук на тази сцена. Благодаря ви! До мен вече са Мария Бонева, собственик на Code Fashion TV, и Анжела Бонева, новият съсобственик. Здравейте, много се радвам да си говоря с вас. Поредна награда за Code Fashion. Кажете ми първо какви са емоциите. На мен вече мими ми е много хубаво, защото просто стоя отстрани и се наслаждавам. Радвам се, че Анжи толкова добре се справя не само с вземането на награди, защото мисля, че това не е най-трудната част. Всъщност аз като една майка по-скоро съм горда с това, че тя е един изключително добър търговец, човек, който брилянтно реагира във всяка една ситуация. И както знаеш, в моя екип обикновено хората ги пускам в дълбокото. Всъщност разбрах, че Анжи ще наследи всичко това нещо, защото на едно събитие тя направи брилянтна организация абсолютно сама и направи така, че нищо да не стигне до мен. Не защото е моя дъщеря, смятам, че тя вече е част от цялата магия на Code Fashion и на екипа и работи много добре с всички вас. И смятам, че е крайно време аз просто само да давам правилните съвети и да се наслаждавам. И мисля, че тя ще бъде по-успешна от мен, защото това нещо го получава в момент, в който освен, че е млада и хубава, е много умна и знае езици, нещо, което на мене ми беше минус. Така че виж, моите минуси стават плюсове, когато правилно манифестираш на Вселената. Аз мисля, че с общи сили ще става все по-добре. Не толкова, колкото когато съм сама. Анжи, аз имам удоволствието да работя с теб и определено потвърждавам думите на майка ти. Кажи ми, моля те, поредна награда взимаш. Как се чувстваш? Чувствам се прекрасно. Горда съм с това, че взимаме тези награди, защото тази награда всъщност е за всички нас, за Code Fashion, за нашия екип, за моята майка, за мен, за всички тези усилия, които полагаме. И чувството наистина е прекрасно, така че поздравление на всички нас. Нека да кажем и малко на нашите зрители какво да очакват от Code Fashion. Всъщност с Анжи, тъй като имахме много работни срещи извън България, успяхме да направим ни много добри партньорства. На вечерята на нашата 10 годишнина, с нея една вечер, така по абсолютно чисто женски, на една бутилка розе, измислихме едно невероятно парти, което много скоро ще разкажем на екипа. И мисля, че 10 години Code Fashion ще дадат, толкова ще дигнат летвата, че още 10 години ще има за какво да се говори, до момента, до който вече Анжо ще реши каква е нашата 20 годишнина, аз ще дойда като гост, може би ще бъда една вече много по-модерна баба. Сега чакам пето внуче, може би тогава не знам колко внучета ще имам и ще се радвам на всичко това, което правите заедно с нея. Очакваме с нетърпение този момент. Призоваваме зрителите да следят Code Fashion, тъй като им готвим още много изненади. На вас много благодаря за разговора. Честито още веднъж за наградата и на целият ни екип. И продължавайте все така. Миме, скоро ти ще... We love Code Fashion TV. Да. Миме, айди-та. We love Code Fashion.